Развявай го, давай така, спи. Махвани го и другата дръжка, така. Обаче гледай как гледа в апарата и гледай. Ми те много тония работи. Кое? Дето ги преследва по масата. Да. Ема тя няма за такава страна да го преследва, тя не кара. Тя се надува в момента, да. Вие ако искате да правите видео, не може да спестите половината от тези коментари, разбира се. Какво ти иска? Няма. Зара, я виж. Чакай, я виж. Всичко това. Защо не го виждате, кажа? Така че тя е много тъжна, когато... Глада е гони, ядай. Когато е гладна. Дай малко това. Виж тук другата играчка. Виж ли? Хоп. Тя клипче ли това? Да, бе. Така ли да я стане? Не става ли? Още един ръб е изяла. Не става ли го? Не става. Ще стане, да. Другата ръка. Не, с ушите не се папа. С ушите не се папа, не. От папа си с устата, не с ушите. Дай на мен, Ана. Фана го. Много хубаво си го фанате. Браво, Зара. Браво на детето. Ти си като истинска актриса. Не прави? Ти като истинска актриса си изигра ролята, да? Да. Няма вече. Дай боц на баба.